В района на голямото срутище затворило месеци наред главния път Смолян-Мадан, в момента кипи усилена работа. И докато някои от работниците все още набиват анкери в ската, други вече валират пътната отсечка. Подготвяме тук настилката, ще асфалтираме и ще пуснем една талета с знаци и светофарни уредби. Отгоре какво правят момчета? Отгоре още поставят анкери, бетонират и чакаме мрежата да замрежваме върху тия банки. Остават ни още около 25 дупки да ги бетонираме и още около 40 да стигнем до извършване на всичките дупки да ги направим. Колко човека работят тук сега в момента? 15 човека. Ето, мога да ги видите, да, виждате от всекъде анкерират. Сега ето машината, ще почваме да инжектираме бетона. Всичко си върви, пътя оправяме. Хората от близките села чакат с нетърпение отварянето на отсечката. Ежедневно така наблюдавам обекта, като че ли се работи от последната седмица. От последната седмица, преди това като че ли имаше едно затишие. Надяваме се, че за първи учебен ден ще бъде готов пътя. Надяваме се. Той децата почват на училище да е по-лесно на тях. И строителите, и дошлият да ги нагледа заместник областен управител на Смолян, бяха категорични, че ще се справят до крайния срок 15 септември. Ще гледаме да се справим. До 15 ще гледаме да пуснат път. До 15, както сме казали, ще пуснем едното платно, ще освободим движението и този път, който се ползва вече отгоре, няма да има нужда. Важното е, че тук ще отпуснем движението за тежкотоварните коли и няма да има да чакат, да минават през Родозем или през други посоки. На 15-ти движението ще бъде пуснато. Укрепителните дейности, които се извършват в момента, са аварийни, а трайното укрепване и цялостното разчистване на пътната отсечка те първа предстои.